Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне между килим и диван. Какво ще видите сега? Можете ли да познаете? О, я вижте, кой се е скрил под дивана. Ето вижте къде се е скрила. Така че, ако някой ден търсите вашето коче, задължително под дивана е мястото. Мисля, че това е едно много хубаво място да се почувстваш у дома си. Особено в първите минутки, защото, както ви казах, тя днеска е леко стресирана. О, Жули, хайде, мамо. След малко ще я пусна на тераската, но още се страхувам. Защото все пак гълъбчетата не я познават. Чао, до скоро!